Ново начало. Звучи толкова красиво, нали? Но понякога може да бъде и плашещо. Може би точно сега си на кръстопът. Знаеш какво обичаш, но страхът те спира да започнеш. Чувството е познато, нали? Задаваш си въпроси. Ами ако не успея, ами ако се проваля, какво ще кажат хората? Но знаеш ли какво? Провалът е част от пътя. Никой провал не е напразен. Той е урок. Не е нужно да виждаш върха. Достатъчно е да направиш първата стъпка. И после следващата. Бог ще ти покаже пътя. За тази година получих първата си камера. Запознах се с много нови хора. Станах на 16 години. Изпитах много тъжни моменти. Но най-важното е, че винаги се изправях. Това ще бъде трудно видео. Здравейте хора, надявам се, че се чувам и най-вече се виждам добре. Снимам с новата ми и моята първа камера, именно Sony A7 III. И за първи път изкарвам навън, в момента седя на статив и съм в парк. И просто исках да седна тук и да си поговорим с вас. Това е честно първият клип, който правя по този начин. Хем да пробвам камерата, хем да тествам микрофона. Да, тук си донесъл и лаптопа. Всичко се случи толкова набързо, че дори си нямате и на идея. Днес даже отидох да си купя и SD картата, с която мога да запиша този клип. Все още нямам микрофон, какъвто и да е, дори да е брошка или за камерата. Затова взех боети микрофона си, с който ще запиша видеото за сега. И набързо съм се оставил нещата дори на една люлка. Не знам, всичко се случи толкова спонтанно, просто веднага иска да изляза и да снимам. В момента времето е прекрасно за декември месец и има слънце, има какво ли още не. Трябва да видя как да се включи настройката за снимане на Ice Log 3, за да мога да извлека максимум от цветовете на клипа. Но за сега просто съм на manual режима за заснемане на видео. Първият клип ми осъзнах, че съм на ауто, просто съм притеснен и искам да хвана възможно най-доброто време да не се стъмни съвсем. И ще трябва да нося 2 раници, за да мога да побера цялата техника. Иначе това са раниците, за които ви говорех. И не знам дали има много вятър в микрофона, но в момента не е ветровито и всъщност е доста спокойно. И като се прибера, ще обработя тези клипове, ще ги прехвърля на отделен диск. И съответно на компютъра ще ги обработя, ще синхронизирам аудиото и ще видя как се е получило. За сега чертите изглеждат добре, дори доста силни.